Десетки работодатели от региона и страната се срещнаха с студенти от Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, като им предложиха работни места в хуманитарната сфера. В кариерната борса партньори са Великотърновския университет, Югозападния университет, Техническия университет в Габрово, като тя е част от проекта за иновативно образование в хуманитарната сфера. Тази борса, тя наистина е традиция за Великотърновския университет, но се така организира в различни формати и специално сегашното издание е част от един проект на Великотърновския университет за иновативно образование в хуманитарните и социални науки, където целта е всъщност да направим така директна връзка между бизнеса и обучението на нашите студенти с различен тип дейности, една от които е точно организирането на кариерни събития и кариерни борси. Също така, важен момент е, че фокусът на този проект е всъщност ориентиран основно към хуманитарните науки, така че тук сред студентите и сред работодателите наистина фокусът ще бъде върху приоритетно филология, история, археология, педагогика на обучението по и различни медии и комуникации. Всички специалности, които предлага и университета в хуманитарната. Точно така, да, всички специалности на университета в хуманитарната сфера, така че и работодателите съответно са с интерес в търсенето на такива студенти. Имаме над 25 участници и работодатели, основно от сферите на образователна сфера, така най-големите работодатели, училища на територията на Велико Търново, също така на исторически музей, държавен, военен архив, също така представители на медиите, на различни издателства и частни фирми, които така приоритетно търсят студенти с различни езикови умения. Нали, те са така основния участники в днешната борса. А местни ли са само фирмите и работодателите, бъдещите на тези хора, или има и от страната като цяло? Има интерес и участие. Има интерес и участие от страна на фирми, които са извън така нашия регион, но приоритетно това са работодатели от нашия регион. Нали, мащаба на това събитие не е толкова, нали, не можем да търсим национален ефект, но работодателски интерес има и от други региони. Нашите студенти имат широка обща култура и намират голяма реализация, допълни Полина Цончева, която е декан на филологическия факултет. Какви са сега, след като госпожа Елчева каза колко са компаниите тук и колко са и образователните институции, и археолози и така нататък, които ще разговарят с студентите, вие ни кажете какви са препоръките, как те да се презентират по-добре, да разговарят по-добре с тях и да не се намерят своята реализация. Ако може, даже и във Велико Търно, още по-добре. Да. За нас ще? Като преподаватели, част от нашата работа, по-скоро част от нашата мисия, е нашите студенти да бъдат така подготвени, че като излязат на пазара на труда, да притежават всички необходими знания и да са натрупали необходимите умения, за да могат да сбъднат своята мечта и да работят това, което са учили, което желаят. Да, точно. Да, така. Да. А виждам голям наистина интерес. Много колеги, студенти тук. Колко така посрещнахте или пък колко факултета ще дойдат, не знам. Има ли вече някаква като регистрация нещо? Да, върви регистрация от началото на събитието. Действително, за нас организаторите с огромно удоволствие констатираме, че действително се движим в правилната посока. Очевидно, че и работодателите, и нашите обучаеми студентите имат нужда от подобни срещи, за да са уверени, за да са мотивирани. Да намерят своето място най-малкото и така. Вашите студенти от филологическия факултет намират ли добра реализация в своите специалности, от които завършват? Какво е обратната връзка, имате ли с тях? Нашите студенти филолози са с изключително широка обща култура, благодарение на учебните планове, които са така направени, че действително те, освен чуждите езици, с които излизат,
фактически биха могли да работят в почти всяка една от сферите на живота. Да, хуманитарната, но все и преводачи, и журналисти дори. И журналисти, приложната ни лингвистика предлага 5 различни допълващи професионални квалификации, които гарантират пък една прекрасна реализация и в бизнеса, и така имаме такива с международни отношения, с международен туризъм, в IT-сферата, преводачи. Тоест, всякъде могат да намерят реализация вашите студенти, благодарение на преподавателите си и на широката гама, може би, от знания, които получат. Така е, така е. Успех желая. Благодарим.